Добър ден, уважаеми дами и господа. На 30 март събота в 17 часа излъчваме предаването Градът днес, съвместна продукция на телевизия Черноморе и Община Варна. Днес темите са няколко. В първата част временно изпълняващия длъжността кмет доцент Христо Бозов с всичко около дневния ред на Община Варна от тази седмица. Какво предстои в най-близки срокове и време? Знаете, че по време на избора му на последното заседание на местния парламент, той пое ангажимент да се среща с жителите на града по райони. Във втората част господин Милчо Близнаков, изпълнителен директор на фирмата Инвеститор по проекта Алея Първа и по-специално панорамната алея ще бъде обновена, ще има съвсем европейски модерен вид за началото на туристическият сезон. В края на днешното издание Петър Димков, най-накрая паметник, има паметник във Варна. Къде, как беше открит, кой е Петър Димков? Знаете, че това е едно име, зад което застава голяма част от историята ни. За съжаление, много от по-възрастните българи го свързват с дейността му на народен лечител, на природолечител. Обаче варненци знаят повече и за военното му дело. Не бива да забравяме, че почти доживял до 100 години, ранява над 8 пъти и винаги в гръб, участник в всички войни от началото на 20 век. Великолепно, чисто, кристален образ на истината, великолепно лице от миналата история на 20 век, емблематичен образ, който застава зад теорията, че истината лекува, че трябва да търсим единствено и само нея. Сега, към първата част, какво се случва в община Варна, кога доцент Бозов ще се среща с всички вас по райони. Здравейте и добре дошъл! Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Доцент Бозов, тази седмица на заседание на местния парламент положихте клетва, бяхте избран единодушно от общинските съветници. Предлагам преди да започнем разговора да видим малко атмосфера от сесията на местния парламент. С пълно единодушие общинските съветници избраха доцент Христо Бозов за временно изпълняващ длъжността кмет до изборите във Варна. В гласуването не участва групата на БСП. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. На въпрос дали ще се кандидатира за депутат или на предстоящите местни избори, доцент Бозов отговори, че няма такива амбиции, обеща прозрачност в работата си, както и срещи с хора по райони в града. Същевременно стана ясно, че административният съд във Варна определя трите жалби срещу оставката на Кирил Йорданов като недопустими и няма да им даде ход. Сега, доцент Бозов, общинските съветници гласуваха единодушно от тези, които присъстваха в зала. Седмицата преди заседанието политическите сили, въпреки техните различия, обявиха, че застават зад вашата фигура, че са обединени. Вие как взехте това решение и вие отговорихте вече по време на сесия, но непроменимо е намерението ви да се кандидатирате и за депутати на следващите местни избори. Тъй като все пак това е едно решение, което би могло да претърпи промяна, особено в българската политическа история. Познаваме много промени от днес за утре. Първо на първата част от въпроса ви. Наистина не ми беше лесно да взема това решение, в предвид на това, че всеки би се радвал, ако бъде кмет на Варна в един по-спокоен период, но в този период, в който сме, се изиска едно огромно напрежение на волята, на всички сили, които има човек и трябва да се отдаде на работата си. Аз съм приел това предизвикателство. Имаше така различни разговори преди да взема решението. С много хора се консултирах и накрая взех решението, че трябва в този момент да помогна на града, макар че това може да бъде свързано с доста бъдещи негативи. Но така или иначе, ситуацията в града в момента изисква една по-силна власт, която аз ще се постарая да бъде осъществена, за да може да се излезе от тази ситуация, в която сме, и да осигурим повече ред, спокойствие в града и във връзка с наближаващия летен туристически сезон.
А във връзка с намерението ви да не се кандидатирате за депутати на местните избори? Съвсем чисто сърдечно отговорих, че нямам такива амбиции и помисли към момента. Явно някои хора ги е страх да не се кандидатирам, защото постоянно ми задават този въпрос. Според мен на този етап трябва да се концентрирам върху работата си в свързани с тези задължения, които съм поел. Сега, вие поехте ангажимент за среща с жителите на Варна по район. Имате ли някакъв график или все още такъв не е изготвен? Днеска почнахме да уточняваме графика с нашата пресслужба, с хората, които ще го изготвят. Като си спомням няколко детайли, които аз поисках да бъдат в първата седмица. Едното е да бъде среща с хората, които са по места в райони, аз да ходя при тях, а не те да идват в общината. И в тази връзка ще започнем с район Младост, ще бъде организирана среща там. Същевременно ще съчетавам тези дейности с ходене и проверки по различни обекти. Когато отида в Младост, преди това ще отида да се среща с колектива на СУПЕЦ, защото в СУПЕЦ също бяха концентрирани обществени внимание и нагласи. Там има и 105 бездомници, които се притесняват за тяхното бъдеще. Да, те се обаждат и тук в редакцията. Всъщност им изтича договора или заповедта за настаняване. На 31 март заповедта на кмета за настаняването им. Ние ще направим така, че те да бъдат извеждани оттам поетапно, без да, въпреки че изтича заповедта, за да може да се освободят помещенията, да се направи ремонта, който сме предвидили, сме заделили средства за това. А след това вече да се открие и приюта, който е предвиден в социалната програма за бездомници при едни много по-добри условия. Имаше напрежение и въпроси относно условията. Но няма да тръгнем да ги гоним хората. Ще им се намира алтернатива и чак тогава ще бъдат премествани. Но така или иначе трябва да се освободят тези помещения, за да се ремонтират. Те са в много така окаяно състояние към момента. Докъде се стигна с... Също казахте и за графика. Предвиждам да направя инспекции на ремонта на булевард Владислав, защото той е много важен елемент в сегашната ситуация във Варна. Как върви ремонта? Също обиколка из централната градска част. Особено ще наблегна на състоянието и качеството на тротуарната настилка, защото хората, по-голямата част вече ходят пеша по тротуарите и трябва да им осигурим едни добри условия, да направим някои дейности по рехабилитация и ремонти на тротуарната настилка. И ще се срещна и със съюза на екскурзоводите в туристическия център, след което с тях ще направим една обиколка в централната част, за да видим те къде водят чужденците, какво можем ние да облегчим и да подобрим в тези гидове турове, които се правят с чужденците, защото трябва тези чужденци, които идват на комплексите на All Inclusive, да ги вкараме по някакъв начин да идват в града, за да могат да видят какъв град е Варна и да оставят и средства тук на хората, които могат да им осигурят нещо, което да си купят, да хапнат или така. Да разбирам, че не е на дневен ред темата за предстоящия туристически сезон като цяло и напрежението около това дали има риск да бъде провален туристическия много сезон. Много е на дневен ред. Вчера имахме заседание на Обществения съвет по туризъм, на който обсъдихме с представителите на бранша и с представителите на структурите, които отговарят за сигурността. Туристическия сезон също присъстваха, поканихме и част от гражданите, които имат интерес. Беше отворен съвета и за тях. Родиха се много идеи и предложения и на следващия съвет, който ще бъде на 18-ти, ще ги продължим нататък, за да могат да бъдат завършени някои от най-добрите идеи по отношение на туристическия сезон. Разбира се, ние като община ще поемем ангажимент и към това, което досега сме поемали, осигуряването на реда в комплексите. Чрез пожарната команда и чрез органите на Министерството на вътрешните работи. Но също трябва да подобриме инфраструктурата до тогава, докато настъпи туристическия сезон, за да могат туристите, като дойдат във Варна, да видят един по-приветлив град, който да изглежда по-добре и да улесним и придвижването на тези пък, които идват с автомобилите си тук по комплексите.
Какво споделиха браншовиците, които бяха на борси в Европа? Мисля, че и в Румъния имаше последно туристическа борса в Русия. Букурещ приключи съвсем скоро. В Москва оня ден се завърнаха колегите оттам. Но първо бяха четирите борси в Германия, като впечатленията са, че има лек отлив на пазара в Германия, защото точно когато бяха борсите, бяха и тук най-връхните точки на събитията, свързани с протестите, и по-немските медии са се разпространявали съобщения за това да се избягват размерни държави. Египет, Сирия, България и така нататък. Но после с самото поуспокояване на обстановката, нещата малко се подобряват в записването. Пак казвам, има така едно леко намаление от порядъка на 4-5% в сравнение с миналата година. Но това според мен ще се компенсира с пазара в Централна Европа, който към момента след двете борси в Будапеща и в Прага имаме едно леко увеличение. Надявам се, че ще се компенсира и с борсите, които текат и предстоят на територията на бившия Съветски съюз, защото ние по брой на туристите разчитаме изключително много и на руснаци, на украинци. А миналата година имахме ръст от 31% от Беларуси. И някъде, мисля, 10-15% казахстанци. Тоест там разширяваме обема на туристите. И надявам се, ако града се поуспокои и не се стига до някакви екстремни ситуации, сезона да протече в един по-нормален порядък. Сега, доцент Бозов, по време на последната сесия се повдигна въпросът за това какво се случва с средствата от републиканския бюджет. Около 4 милиона за спортна зала и за детски градини, за проектиране и строителство на детски градини. Това е във връзка с инспектирането ви на различни обекти. При всички положения тази седмица ще се занимаваме с този въпрос, защото тези средства, заедно и със средствата за Владислав, са целеви от републиканския бюджет и ние трябва да ги изразходим точно по тяхното предназначение, както са отпуснати. И затова тази седмица, която предстои, ще посетя най-вероятно и някои от тези обекти. Имаше въпрос към госпожа Поп Стефанова за един от проектите, който е възложен за стойност 1 милион. Тя отговори, че е проектиран за 1 200 000. Това предмет ли е на разговори? Естествено, това спортната зала на Елен Пелин ще бъде, и както и трите пристройки към детските градини. Така, как приключиха срещите с протестиращите и изготвянето на графика за посещение на различни дирекции? По-миналата седмица имаше такава обща като вид оперативка, но доколкото разбрах, се стигна до едно финално решение. В крайна сметка по ресори да има такива срещи за хората, които желаят да получават навременна информация, включително и качването на решенията и протоколите и КСС-тата и обществените поръчки на сайта на Община Варна. Изключително полезна беше тази среща, защото протестиращите имаха възможност да се запознаят с лицата на администрацията, с главните директори по ресори, с заместник-кметовете, както и администрацията да се запознае с исканията на протестиращите. В това отношение аз им обещах и ще го изпълня, да има промяна и да има прозрачност в отношенията между администрацията и гражданите по принцип, защото протестиращите са само една част от гражданите, които търсят услуги в общината. И това съвсем скоро време ще бъде видно. Ние започнахме с осигуряване на прозрачност по отношение на договорите. Те вече са на интернет страницата на общината. Отделно създадахме и един имейл, на който хората могат да изпращат сигнали. Той точно така се казва и сигнали etvarna.bg за най-различни нередности. Също могат да изпращат и снимки. Примерно, едно от нещата, към които ще се стремим да въведем ред, това е с паркирането. Паркирала кола на пешеходна пътека, паркирала кола на тротуара, ама така, че да пречи, да не може да мине майката с количката или човек с увреждане. Всичките тези неща могат да ги изпращат директно, за да можем ни веднага от този имейл да изпращаме паяк, да имаме една оперативност. Отделно разпоредил съм и една проверка по отношение законността на всички антипаркинг устройства, които са монтирани на тротуарите, които по-късно се превръщат в паркинг устройства на този, който си е сложил катинара. Искам да кажа, че към тези, които са незаконни, ще бъдем безкомпромисни.
Това ще бъде едно от условията да се въведе ред по тротуарите, за да могат хората да се придвижват спокойно, а не да заобикалят автомобили или да попадат на различни препятствия. В рамките на следващите 2-3 месеца това ще бъде една от задачите, наред с рехабилитацията на тротуарите, там където е възможно и доколкото стигнат средствата. По отношение на ремонтите, които текат, рехабилитацията на пътищата, също могат да ни изпращат снимки, за да можем ни да видим как фирмите изпълняват и с какво качество ремонтите по отношение на пътната мрежа. Част от хората, които се срещат с вас, разговори, на които и ние присъстваме, проявиха желание те да вземат проби от асфалта, например, и да го изследват. Тази идея възможна ли е за взаимна реализация? Има ли такава все още? Именно за това са срещите, които организирахме и по направление. Защото тези срещи по направление, които ще се провеждат под ръководство на заместник кметовете, ресорните им дирекции и общински предприятия, ще бъдат периодични. Мисля, че са през седмица, по 2 часа, всеки един ден след обяда. Специално моите са през петък от 2 до 4, а ще има и срещи на другите ресорни директори. Всички тия частни въпроси, които са свързани с определени дейности в общината, искане на информация и така нататък, ще бъдат обсъждани на тези срещи. Там ще се изготвя един протокол. Въз основа на този протокол накрая ще има изводи и анализ и това нещо ще ми се представи на мен за утвърждаване, за да мога аз да се запозная с характера и вида на тези срещи, съответно да се вземат управленчески решения, където е необходимо. Какво се случи с пожеланите оставки от страна на гражданите, които идват на срещи с вас? Те посочиха няколко имена, влязаха в диалог с различните директори на дирекции. Тази седмица стана ясно, че господин Радушев е депозирал своята оставка. Да, така е. Това бяха исканията на част от протестиращите. Разбира се, тези искания за оставки са така един естествен грамоотвод на недоволството на някои граждани. Но аз лично подхождам много внимателно към този въпрос. Защото представете си, примерно, че един директор или един заместник кмет е пречил на някой. И той сега иска да му се подаде оставката. Но той може да му е пречил, помагайки на общината. Удобно време за реваншизъм, да. Да. Случват се и такива неща. Затова и на колегите вчера ги събрах. И им казах, че първо искам от тях в един срок от 3 дена да ми представят своите виждания за това какво и как ще работят до средата на юни. Долу-горе, когато, примерно, биха могли да бъдат местните избори и аз имам отговорност за тази дейност. Какви задачи са си поставили и какви идеи ще ми дадат в рамките на този период, лесно и бързо реализираме в полза на гражданите. Понеделник на оперативката те ще ми ги предадат и след това ще имаме индивидуален разговор с всеки от тях. Въз основа на това, което са ми предложили, това, което могат да се справят и моите изисквания, ще вземам решение за всеки отдел. Какво обаче ще се случи с работата на дирекцията Европейски програми и с проектите, които са в ход? Аз предполагам, че няма да има някакви съществени сътресения. Защото там има ресорен заместник кмет, това е архитект Николов. Той ще бъде ангажиран в по-голяма степен и с оперативната работа, не само с контрола. Естествено, че когато доктор Радушев напусне, ще има и негов избран заместник, който ще бъде наясно с работата, така че да няма някакви негативни последствия по отношение на проектите. Докъде стигнаха проверките? И така ще се подхожда с всяка смяна. Докъде стигнаха проверките на Държавната финансова инспекция и на Сметната палата? До преди 2 седмици, когато вие гостувахте тук, стана ясно, че едните са насочили вниманието си към енергоразпределителното дружество. Не са приключили, или поне аз нямам такава информация, но трябва да ви кажа, че те имат много сериозни отговорности за проверки в този момент. Същевременно ние започнахме наша вътрешна проверка в Общинското предприятие Инвестиционна политика, защото то е предприятието, където се концентрират най-големите очаквания за прозрачност. Как са провеждани обществените поръчки, на какви стойности и
там поканих да участва и представител на гражданите, протестиращите в осъществяването и в прицела, къде точно да бъдат извършени тези проверки. И заедно с публикуването на всички договори, които са най-вече за сметосъбирането, за зимното почистване, за пътното поддържане в интернет, което вече могат да се видят от хората, мисля, че имаме една добра основа за прозрачност и за по-голяма ефективност. Очаквате ли вътрешният аудит, този 40-дневен, който вие назначихте на инвестиционна политика, да бъде абсолютно обективен с оглед на факта, че е вътрешен аудит, въпреки че е по закона за този род проверки? Той само се води вътрешен аудит към общината, а иначе той се е един независим аудит и е по закона за публичния аудит. Така че тези хора са абсолютно независими и аз съм се запознал с някои от предните им аудити. Въобще няма никакво значение, че работят в общината. Хората си проверяват както трябва. Така че нямам никакви съмнения в тяхната обективност. Какво е така, това, което предстои следващата седмица в работата ви? Здравният министър е на посещение в града. Открива се циклотронния комплекс, доколкото разбрах, с немедицинско професионално око. Този род комплекс и подобен има още един в Европа. Той е уникален и Варна. Ние сме град, който сме доста напред в областта на здравеопазването. Не само по отношение на такива иновационни неща, които се случват, както този циклотрон, който е в услуга пък на PET скенера, който дава една много точна диагностика на човешкото тяло, но и по отношение въобще на осигуреността и задоволеността в най-високо качество на здравни услуги. Тук има и медицински университет. Въобще в здравеопазването във Варна предстои едно добро развитие. Добре, доцент Бозов, благодарим ви за гостуването. Стана ясно, че имаше и доста високо напрежение по етажите на общината допреди около 3 седмици. Сред колегите ви сега как е атмосферата? Ами, нормално е те да са под стрес, защото всички тия събития, които се случиха, също това, което е извън общината, тези скандирания, дават отражение върху работата на хората и мисля, че в тези условия трябва да се проявява повече такт, повече разбиране, за да може администрацията да бъде в услуга на гражданите, което е основното предназначение. Разбира се, с някои неща, които предвиждаме чисто административно, ние ще улесним и гражданите, и администрацията. Едно от нещата, които предвиждаме, те ще влезат в сила от 15 април. Това е да променим работното време на администрацията с един час назад, защото то до сега беше до 17 часа. Хората обикновено са до 17 часа на работа. Ще им осигурим един час, администрацията ще работи до 18, а някои от центровете, които пряко работят, където има хора, ще продължат да работят и след 18 часа с гражданите. Това ще бъде едната насока, така че денят така или иначе става по-дълъг, за да може хората да имат възможности да не излизат от работа, да могат след работно време да идват и да осъществяват това, което желаят в администрацията. И другото, което ще направим, е електронният документооборот. Той няма да е бърз и лесен процес, но ще бъде изключително ефективен, тъй като там стремежа ще бъде на някои от услугите, където е възможно, гражданите да ги получават по електронен път, а други услуги вътре в администрацията също да текат по този електронен начин на документооборота. Естествено, голяма част от нещата, и аз ги съветвам хората да отварят сайта на общината, непрекъснато излизат нови неща. Ето сега, понеже разбрах, че има така неяснота по отношение на плащането на таксите за домашните любимци, се разпоредих това да бъде на първа страница, още като кликнат, а не чрез няколко така връзки да се стига до там, за да бъде ясно, особено по отношение на местните данъци и такси, защото по мое предложение на последният общински съвет се направиха и много съществени промени по отношение на местните данъци. Зонирането на града, намалихме данъците на някои хора, така че
там очаква се следващите 10 дни да влезе в сила това презониране. Да. И Иво Филипов, шефа на финансовата дирекция, обясни, че там, където има надвзети данъци, ще бъдат върнати или ще бъдат приспаднати от следващи задължения. Така че там на сайта всичко е описано и хората трябва да свикнат да отварят сайта, защото ние ще им даваме една информация на сайта, което е един добър начин за прозрачност и публичност. Добре, благодаря ви за гостуването. Прекъсвам за 2 минути пауза. Продължаваме с втората част на предаването. Както стана ясно от изминалата седмица, Станчовата алея ще има нов облик с един особен елемент. Така наречената алея на славата, или по-скоро това са места, на които е съвсем нормално да са изписани по някакъв повод, да има символика, която да напомня за имена, които ни карат да се гордеем, че сме варненци най-малкото, които да ни напомнят за различни успехи в спортната област. И по тази тема ще разговаряме с господин Милчо Близнаков, изпълнителен директор на фирмата Инвеститор, която реализира проекта Алея Първа. Здравейте и добре дошъл! Добър ден! Господин Близнаков, преди да започнем разговора по детайли около ремонтите, които предстоят, около благоустрояването, около това как ще изглежда и панорамната алея за разходки, казвам и панорамната алея, тъй като ще говорим и за крайбрежната алея, нека видим кратък репортаж за срещата в областна администрация, която се състоя през изтичащата седмица, заедно с представители на спортната общност. Идеята на кръглата маса беше да се обсъди визията на така наречената алея на славата, която предизвиква различна полемика, различни мнения и у спортните деятели, и у хората, които са ангажирани с спорта. Вижте малко повече за срещата, след което продължаваме. Панорамната крайбрежна алея ще бъде посветена на спортната слава на Варна. Това решиха на съвместна среща представители на спортната общественост в града, областният управител Коста Базитов и изпълнителният директор на фирмата Инвеститор Милчо Близнаков. Холдингът, работещ по проекта Алея Първа, се е заел с цялостното възстановяване на известната сред варненци Станчова алея. Територията от Делфинариума до Карин дом ще бъде озеленена. Това, което ние се стремим в рамките на нашия проект, който реализираме в момента, това е укрепването на ската, противоразионното укрепване. Ние изпълняваме в момента програма за възстановяване на крайбрежната алея, която е нарушена в известен смисъл от строителните работи. И във връзка с това възстановяване се стремим не само да я възстановим в предишното състояние, да подобрим многократно нейното състояние, с което да я направим по-привлекателно, да привлечем повече хора. Ще се изгради както абсолютно ново асфалтово покритие, ще имаме нови пейки, нови места. Озеленяването ще бъде допълнено, ще имаме спортни площадки. За пръв път там, това, което новото ще направим, ще имаме фитнес площадки с специални уреди, които ще бъдат на открито. Те ще привлекат допълнително хора, които ще бъдат. Това ще бъдат хора, които спортуват. Безвъзмездно ще бъдат монтирани пейки и три площадки с фитнес уреди, подходящи включително и за хора с увреждания. Озеленен ще бъде и самият скат, където тече укрепване. Това също трябва да стане до края на май. Ще бъдат обособени и плочи, които прославят спортните постижения на Варна. Кои точно спортове и личности ще бъдат увековечени на алеята, ще решат спортните деятели. Приемаме ли тази идея? И второ, от тези, да, от тази идея вече да видим кои от знаците ще дадем думата на тук на специалистите, които предлагат два вида знаци, за да не кажат кой от двата има по... кой предпочитат самите те, макар че за рожбата се едва ли ще кажат кой от двата е по-добър, но е позитивите и негативите и на двата. И след това да видим какво да правим по-добър. Какво да сложим на тези знаци. До началото на туристическия сезон ще се оформи прекрасна алея, подходяща за разходки и спорт. Проектантът Димитър Трайчев заяви, че неръждаемата стомана, от която ще се изработят плочите, се отразява светлината, включително и от осветлението, което ще бъде поставено, за да направи алеята подходящо място за разходка и вечер. Идеята е да се създаде своеобразен ореол около самите плочи в прослава на варненския спорт. Чао!
част от водещите заглавия и на ежедневниците от седмицата увековечават спортната слава на Варна. 10 площадки с възпоменателни знаци ще бъдат изградени на крайбрежната панорамна алея. Крайбрежната алея ще бъде преобразена до началото на туристическия сезон. Укрепването на ската доказало ефективността си, обособяват временни паркинги. 20 милиона лева за укрепването на алея първа. Работата по укрепването на ската на морската градина, който влиза в проекта алея първа, ще приключи в края на май. Господин Близнаков, работата, да тръгнем от общото към панорамната алея, работата по укрепването на ската на морската градина, как върви и възможно ли е до началото на туристическия сезон да влезем в един абсолютно приветлив и прилежен вид? Строителните работи по укрепването на ската започнаха през миналата година, още от 1 март. В началото на строителния сезон и не са прекъсвали до сегашния момент. Строителите изпълняват графиците, дори по едно време изпреварваха графиците. Укрепителните работи като цяло са завършени и това, което мога да кажа, че са завършени на 100% всички дренажни кладенци. Те са около 100 броя в продължение на целия скат. Завършена изцяло подпорната стена. Поставени са всички метални мрежи, които укрепват, всички решетки. Изграждат се колекторни шахти за отвеждане на водите към и заустването на водите. Така че нямаме някакви основания, поради които да се притесняваме, че сроковете няма да бъдат спазени. Без да задълбаваме в технически детайли, които едва ли интригуват голяма част от зрителите, но все пак при този род скатове с тази височина и този наклон, има ли голям обем от работа и трудности, чисто технически, които трябва да се свършат, тъй като видно е с просто око, не техническо, че височината на ската е изключително висока и наклона е по определен ъгъл? По думите на проектантите и на строителите, които изпълниха това уникално съоръжение, няма друг аналог в страната на такова укрепване, на такъв голям и толкова висок скат. И това, което беше трудно, именно геоложките условия на ската, той не е скалист, не е скален масив. В горната си част са предимно пясъци, в долната са повече глини, които задържат подпочвените води и подмиват и срутват. Постоянно се получаваха срутвания. Това, което забелязваме, е, че за първи път през тази зима ската е стабилен, няма срутвания, няма отцепвания на земни маси, така че надяваме се укрепването да бъде 100% успешно. Явно и от чисто проектантска гледна точка ската е предизвикателство относно и срутванията, защото си е абсолютно погледнато, нали, непрофесионално. Крие доза риск работата с подобен род височина най-малкото. Да. И на вашия въпрос дали предстоят някакви трудни работи, трудно изпълними работи, те са вече зад нас. Тоест, те вече минаха. Трудното вече е зад нас. Предстои завършването на обекта, колекторни шахти, озеленяване, ще има капково напояване за новата растителност. Това, което и довършителните работи. Това, което вълнува хората, е озеленяването. Как ще бъде проектирано, как го виждате като перспектива и паркоместата? Озеленяването на ската е така приоритет и той ще даде завършеност на самия обект. Той няма да изглежда както е в сегашното състояние, една черна мрежа. Навсякъде ще има растителност, в зависимост от възможностите и условията за поддържането на тази растителност. Това, което първо ще се направи горе по панорамната алея, ще се възстанови това, което е загубено поради строителните дейности и ще се допълни с нова растителност. Дървета ще бъдат засадени и това ще бъдат предимно широколистни дървета, вечно зелени храсти, също така и цъфтящи храсти и отиваме чак до ниската растителност, до лавандулата, тревните полета, които ще допълнят по един много приятен начин панорамата. Какви паркоместа ще бъдат изградени като модули?
паркоместа, които ще бъдат изградени като модули, те засягат долната част на алеята, която е прилежаща към плажа. И това, което в момента е изградено, ще бъде освободено да може, т.е. те са свободни и те са извън строителната площадка, да могат да се ползват от гражданите на Варна. Но това, което ще се стремим, да освободим строителните огради и да направим временни паркинги, временни паркоместа за посетителите на плажовете, за да се избегнат задръстванията, на които бяхме свидетели това лято. Съжаляваме за неудобството, но трябваше, приоритет беше укрепителната дейност, да не спира през лятото, за да може да се довърши. Така че предстои ни сезон, който да бъде по-спокоен, по-удобен за гражданите, с повече паркоместа. Относно движението на автомобилите долу по алеята, обмисля ли се вариант тази посока, по която се пое преди години, за тип кръгови движения, да няма този род задръстване, особено в обедните часове, когато в общи линии пътникопотока е най-усилен там? В крайния вариант на проекта, при неговата окончателна реализация, се предвижда автомобилното движение да бъде изнесено до ската, така че пешеходното движение да бъде близо до морето и там да бъдат и велоалеите. Но това е в бъдеще време при окончателна реализация. За това лято организацията на движението се осъществява от община Варна. Ние можем само да съдействаме с допълнителни паркоместа. Ние не можем да нямаме никаква власт и глас в регулирането на това движение. Изпълнението на проектите и строителството започва отново през октомври 2013. Да, при започването на строителния сезон, след приключване на летния сезон и вероятно ще продължи с това, което предстои, изграждането на инфраструктура, канализация, водопровод, довеждащи кабели за електроенергия. Сега, панорамната алея вчера при среща с спортните деятели, с общественият съвет по спорт, те се съгласиха да има така наречена алея на славата на Станчовата алея. В началото реагираха така не много добронамерено, с оглед на факта, че на хората от спорта Станчовата алея им се вижда едва ли не забутано място за такава алея. По-привлекателно за тях е мястото пред Двореца на културата и спорта. Стана ясно обаче, че едното не пречи на другата реализация. Ние се включихме късно, фактически ние не сме част от дискусията и инициативата. Ние приемаме инициативата на спортната общественост и на областния управител в процеса на възстановяването на алеята и нейното облагородяване да включим и символите на град Варна и това са част от символите са спортните постижения. Така че предстои алеята да се превърне в едно още по-добро място, да привлича повече хора за по-дълъг сезон от не само през ограничените летни месеци, да бъде любимо място за разходки, за отдих, за спорт. И именно там е мястото да бъдат експонирани, според нас, тези символи на спортната слава. Всъщност, какво ще пише на плочите и какви да бъдат символите? Тежката дума ще имат спортните деятели. Какво предстои в облагородяването на Станчовата алея? Предстои асфалтиране, каква е ширината, дължината там, озеленяването, пейките и спортните площадки? Самата Станчова алея е по-дълга от това, което ние застрояваме, т.е. ние ще възстановим. Зоната на възстановяване обхваща строителния обект с дължина 1107 метра, се мисля. Точната дължина, плътното ще бъде, алеята ще бъде възстановена в ширината и от 5 метра. Ще бъде възстановено, допълнено и задовършено осветлението, алейното осветление, така че да може през късните вечерни часове алеята да се ползва спокойно от гражданите, да бъде също така не само любимо, но и сигурно място за разходки. Ще бъде поставена изцяло нова ограда, която е предпазна ограда за съоръжението. Ще има доста кътове за отдих, където ще се поставят нови пейки. Хората, които се разхождат, ще могат да седнат, да се наслаждават на панорамата и на природата.
и спортните площадки, това, което новото е, не го е имало. Проектирани са три спортни площадки, където да бъдат в групи разположени фитнес уреди, които са специални за външна употреба. Площадките ще бъдат заслани с специално ударопоглъщащо покритие, за да се предотвратят евентуални травми. И за тези групи уреди, които позволяват, ще се монтират уреди за хора с специални двигателни потребности, за да могат и те да изпълняват своите упражнения, които допринасят за здравето и комфорта им. Господин Близнаков, реален ли е срокът до началото на туристическия сезон панорамната алея да придобие един красив и романтичен вид? Това, което всеки един зрител се задава като въпрос. Да, срока, който сме поставили, е реален. Строителите са готови, техниката е готова, финансирането е осигурено. Единствено, трябва малко по-високи температури за полагането на стабилно и здраво асфалтово покритие, което да издържи по-дълго време, отколкото други случаи. В края на нашия разговор искам да използвам присъствието ви в студиото. Как виждате от икономическа гледна точка ситуацията в момента, не само в града и в страната като цяло, имайки предвид факта, че вие сте представител на инвеститор класа? Как усещате финансовата ситуация, икономическата обстановка, предизборната обстановка? Отразява ли се на инвеститорските намерения, на дългосрочните перспективи, на инвестирането, на желанието, на мотива на хората да работят? Защото в крайна сметка говорим за мотив да работиш в напрегната обстановка. Ето преди малко доцент Бозов гостуваше тук. Говорихме също за напрежението сред неговите колеги. Да, няма да кажа нищо ново. Ако кажа, че в период преди избори, известно време след избори, администрацията местната и държавната не работи съвсем ефективно. Разбираеми са понякога и мотивите, когато тази администрация се атакува с цел предизборни послания. Така че бизнеса не се чувства много комфортно също в обстановка на избори, но така или иначе, дали май месец или юли месец, щеше да има избори в парламентарни избори в страната. И се надяваме нещата да минат, да не се налагат повторни избори или трети избори. Има някои прогнози, които са в тая посока. Не съм политолог, но бизнесът търси стабилност. Стабилност в правната среда, стабилност на администрацията, изпълнение на ангажиментите на администрацията, за да може бизнеса да реализира своите планове. Не става въпрос само за проекта Алея Първа, става въпрос за всички инвеститори, които са в града, искат да дойдат в града да реализират плановете си. Разбира се, ето на международните туристически борси е станало ясно, че има отлив от записвания от туристопоток 5-4% до момента и едва ли не е имало медии, западни медии, които предупреждават туристите да не се записват на почивки в размирни страни. Това доцент Бозов преди малко го съобщи, включително и в Българията. В този контекст ви питам, имате ли обратна информация от международни партньори, какво е тяхното отношение към всичко, което се случва, защото в крайна сметка работните места идват от някакви инвестиции, да, от някакво международно участие в целият този бизнес. Нали? Страната ни, градът не са затворени системи. Нямам информация за отказ на туристически услуги. Поддържам контакти с туристическата камера. Те редовно участват в туристическите борси и в Западна Европа, и в Букурещ бяха скоро. В момента се мисля в Киев. Няма сигнали за отлив на туристи. От гледна точка на размирна страна, аз съм бил в Гърция, когато е имало улични демонстрации. Нашите протестиращи са толкова по-културно съдържат, нали? Няма никакви щети. Там се палят кофи за буклук, чупят се витрини. Несравнимо. И в Гърция пак има туристи.
като експерт в, тук в местния бизнес, в инвестициите, очаквате ли след избора, след парламентарните избори, след местните, ако няма нови такива, разбира се, нещата да се стабилизират и да се поуспокоят? Нещата... Това е бизнесът, да, търси, да, спокойствие. Да, работните да места, за да се увеличават, да, трябва да се тръгне в някаква позитивна посока. С ситуацията в страната и в града действително са много важни, но всички знаем, че ние сме в една отворена система и това, което се случва около нас, не може да не ни засяга и нас. Това, което става в Кипър в момента, вероятно би се отразило и в нашата икономика. Така че доверието и растежа в... Когато се върне доверието и растежа в Европейския съюз, тогава може да се надяваме на растеж и в България. Тоест... Целият пазар трябва, цялата общност трябва да има растеж. Изключено е ние да бъдем един остров на икономически просперитет, ако сред, около нас има кризи. Това е моето мнение. Благодаря ви. В края на нашия разговор, как се отрази на бизнеса, как се отразиха високите сметки за ток? Тук са идвали много и браншовици от туризма, и от бизнеса, и са споделяли, че и те получават изключително високи сметки за ток. Как се отрази при вас? Да, аз бях изненадан, че и при нас имаше високи сметки за ток, и то за обекти, които са с сезонна експлоатация, и то в мъртвия сезон се появяват. Мисля, че трябва да се подходи спокойно и всички сигнали да бъдат проверени, за да се възстанови доверието към електроразпределителните дружества. Ако не си вярваме и ако си мислим, че постоянно ни лъжат, живота няма да е хубав. Нали? Ако постоянно всеки ден ходим да засичаме електромера си, трябва да има... Във всеки бизнес той се осъществява с доверие. Нали? Ако няма доверие, бизнесът е невъзможен. Добре, благодаря ви за гостуването, господин Милчо Близнаков, с повече информация относно това как ще изглежда панорамната алея в града. Както разбрахте, с началото на туристическия сезон ще бъде възстановена още едно място за спокойна разходка. Да се надяваме, че в ходът на нещата ще можем да се възползваме и от площадките за спорт. Рязко сменяме темата. Паметник на полковник Петър Димков бе открит във Варна в междублоковото пространство срещу паметника портал на 8-ми Приморски полк. Минути по-късно с тържествен ритуал и полагане на венци беше отбелязана 100 години от битката при Одрин, отново на паметника портал. Вижте повече от репортажа на Константин Динчев. Тържествена литургия по повод 100 годишнината от битката при Одрин изнесе варненския и великопреславски митрополит Кирил. С военен ритуал бяха поднесени венци и цветя в памет на загиналите в битката. Половин час по-рано в междублоковото пространство срещу паметника портал на 8-ми Приморски полк в морската столица беше открит паметник на полковник Петър Димков. България дължи много на полковник Димков. Той ръководи изграждането на Споруховия вал във Варна, построяването на арката портал на 8-ми Приморски полк, има основна заслуга за построяването на парка Мавзолей Владислав Варненчик, а като командир на 21-ва пехотна дружина в Карлово през 1933 година спасява от разрушаване родната къща на Васил Левски и ръководи нейното възстановяване. Петър Димков е роден на 19 декември 1886 година в София в семейство на свещеника Иван Димков. Началното си образование получава в столицата. През 1899 заминава в Петербург, където завършва военно училище. Участва във всички войни за обединението на България и е раняван 8 пъти. Още тогава получава прякора си лечителя, защото спасява голяма част от поразените от холера войници. Кой е Петър Димков? Всъщност, решението за изграждането на паметника беше взето миналата година от Общинския съвет. Бяха отпуснати средства по предложение на администрацията. Повечето варненци и българи свързват това име с дейността му на природолечител, обаче полковник Димков
развива и военна дейност, участник в всичките войни от началото на 20 век, ранява над 8 пъти. Един светъл образ на истината у нас. Вижте един разширен видеоматериал, който така да припомни и да навее мисли около фигурата на един велик българин. Няма болест, която не може да се излекува, било едничкото правило на една от най-обичаните фигури на 20 век у нас – народният лечител Петър Димков. Роден на 6 декември 1886 година в София, живее почти век, почива на 4 декември 1981 година. Изучава в Русия военно дело. Офицер Димков е участвал в Балканската, Междусъюзническата и Първата световна война, като е раняван няколко пъти. Димков е един от най-бележитите духовни мислители и деятели, обичан народен лечител, никога не лекувал срещу пари. Тази година Варненският общински съвет взе решение да бъде изграден негов паметник. Предложението на експертния съвет е паметника да бъде изграден почти по оста на паметника портал, който се намира пред бившите казарми на 8-ми пехотен приморски полк. Не съвсем, в втората градинка след пазара на цветя при Чаталджа. Мястото е добро, градинката е хубава, действително има нужда от малко облагородяване, но предполагам, че то ще се случи като част от цялостното изграждане. От какво значение е изграждането на паметника в памет на полковник Петър Димков и какво не се знае за военната му дейност? Той е по-скоро известен като народен лечител извън границите на Варна. Изграждането на паметник на полковник Петър Димков е от много голямо значение, тъй като той всъщност, този паметник запълва една голяма празнина в паметта на хората. Вие знаете, годините трупат прах и забрава и човек много трудно се справя след това с тях. Така че изграждането на този паметник става точно на време. Освен като народен лечител, Петър Димков е един много добър, по спомени на негови съвременици, един много добър военачалник. Той пристига във Варна с своя много богат опит от Балканските войни, между Първата световна война. Да. Той минава през всички войни, като даже едва оцелява, тъй като той е 6 пъти раняван и веднъж в един разговор с полковник Дръсков той казва: и знаете ли, аз нито веднъж не съм раняван в гръб. Нашия най-голям природолечител, известен на цяла България от 20 век, поставен от българите на 67-мо място по известност, е бил тук като командир на 8-ми пехотен полк през 1934-та и 5-та година. И само за 10 месеца той успява да организира и да построи много паметници в нашия град. Ние се намираме пред единия от неговите паметници. Това е мавзолея на полско-унгарския крал. Построил е също и портала, паметника портал на 8-ми пехотен полк, който е известен като българската арка, триумфална арка. Прави разкопки също на римските терми, създава Аспаруховския парк, и още успява да стане съучредител на Варненската филхармония и да създаде второто в страната ни българо-полско дружество. Биографът Кафтанджиев разказва за лечителя. Той вдъхваше надежда и живот на хората, с които общуваше. Лечебна светлина строеше от цялото му същество. Той произхожда от два възрожденски рода от село Горно Броди, Македония. И като дете на възрожденци получава стипендия за военно образование, учи 10 години в Русия, средно и висше в Павловското училище в Санкт-Петербург, завършва го с отличие. Макар че е имал възможност да остане на руска служба като руски офицер, научавайки заготвящите се събития, политически и военни събития в България, през 1909 година се връща, постъпва в българската армия и до 1936 година той служи в редовете на нашата армия, достига до чин полковник. В 27 гарнизона е служил през това време и е пенсиониран малко преждевременно по
за навършване на определени години и определена военна служба. Има много родолюбиви дела, участник в три войни и тъй като тази година честваме 100 години от Балканската война, Петър Димков участва в тази война като поручик в 38-ми пехотен полк и взема участие в едни от най-важните боеве на военния фронт по време на тази война при Люле-Бургас, при Селиулу и Гечкенли, значи Тължанските фортове, на Одринските фортове, на Чатължанските позиции, участва редом с своите войници от ротата си, която е била 15-та рота в полк. Неговата личност се изгражда в онази пълна хармония, която му налагат, разбира се, обстоятелствата. Тоест, бидейки един добър военачалник, който води своите момчета от победа към победа, успоредно с това той е изправен пред един друг враг, който изгражда в него, който по принуда издига на много високо ниво лечителя у него. Когато целият фронт е нападнат от холера и тогава, когато войниците мрът като мухи, той предприема решителни мерки и изкупува дещо намери чесън от околните села. Преваряват водата задължително. Едва ли не с подулто на пистолета ги кара да пият точно тази преварена вода, а не някаква друга. Изяждат всичкия чесън. Така че от неговата рота не умира нито един. Разболяват се, но се спасяват в крайна сметка. И това през тези години, това изгражда у него не само чувството, а дълбокото съзнание, че неговото предназначение на една богато устроена личност е разположено на няколко места и той би трябвало тогава, когато не е война и тогава, когато хората трябва да живеят нормално, щастливо, в добро здраве, той би трябвало да обърне много повече внимание на своите способности, на своите възможности и той го прави. Той е, знаете, един така добре възпитаван от майка си, народната лечителка, човек, който така или иначе обича медицината и тогава започва неговия възход в самовъзпитанието, самообучението, признанието на хората като народен лечител. Слабо известен е фактът, че през 1939 година Николай Райнов лично запознава Димков с учителя. Това е среща, която е съдбовна за Димков, превръща го в пожизнен, ревностен последовател на идеите, проповядвани от Бялото братство. Болестите са резултат на лъжата. Нарушаването на закона на истината води до боледуване. Истината носи здраве. Тя възражда, обновява, подмладява. Истината безпогрешно сама се защитава, твърди великият Петър Димков. Седмицата, която мина, имаше заседание на местния парламент. Както знаете, телевизия Черно море предава пряко от кулоарите на зала пленарна. Освен на назначението на доцент Бозов за временно изпълняваща длъжността кмета до изборите, се взеха и още няколко решения, едно от които изплащане на еднократни социални и здравни помощи на стотици варненци. Имаше доста любопитни и емоционални моменти по време на сесията с оглед на факта, че за първи път бе променен правилника за работа на местния парламент. Гражданите вече имат право да се изказват, да предлагат предложения, да внасят материали само срещу легитимация. На тази сесия беше достатъчно просто да се представят на микрофон в зала, публично да заявят кои са. Оттам нататък на абсолютно всички беше дадена думата. Мисля, че Варненският общински съвет е първият в страната, който позволява чрез правилника си такава демокрация. Тя съществуваше и досега в Закона за местната власт и администрация, но не в такъв разгърнат мащаб. Това естествено позволи доста емоционални моменти. Един такъв бе появата на небезизвестния Росен Марков, чието предложение беше гласувано от съветниците. Той застава зад каузата да построи църква на територията на гробищния парк в Тополи.
Вижте повече от атмосферата на заседанието на местния парламент. Излъчваме го в края, за да се разделим с усмивка, е и като анонс за предаването Европейска Варна всеки понеделник в 18 часа. Там разглеждаме и решенията, предложенията от дейността на Общинския съвет. Вижте. Редовното 16-то заседание на местния парламент започна с минута мълчание в памет на Пламен Горанов, последвано от много емоции и реплики от страна на присъстващи граждани. От искания за оставка до твърдо настояване местния парламент да продължи да работи. До обяд хората значително намаляха в зала, като тези, които присъстваха, вземаха активно участие в работата на местния парламент. За първи път от историята на Общинския съвет гражданите вземаха думата, правиха предложения и оспорваха различни теми, като това се случи благодарение на промяната в правилника за работа. В края на заседанието имаше и целувки. Повод за емоциите бе решението, което позволява на Росен Марков да строи храм в двора на гробищния парк в Тополи. Въпреки че предложението получи съгласието на местния парламент, то не събра необходимия брой гласове, за да бъде прието. За него се налагаше квалифицирано мнозинство. 34 гласа бяха получени при поисканото повторно гласуване. За да не пропадне строежът на храма, общинският съветник Миглен Тодоров, който единствен гласува въздържал се при първия вод, като се позова на правни мотиви в детайлите, се отказа от процедурните си забележки. Така решението бе гласувано, а Росен Марков, който междувременно се бе заканил дори да се съблече гол, както го бе направил и преди време, възторжено реагира. Това е победа за Варна и за всички християни. Мигленчо, Мигленчо, обичам те. Това е от партия. Това е партия на българските мъже и за Иван Портних, че го прегласува, защото иначе трябваше да гласуваме и цял вечер. Колеги, резултата. Председателят на Общинския съвет Николай Апостолов обяви край на заседанието и благодари на гражданите и съветниците за активните позиции. Колко са демократични промените в правилника за работа на местния парламент е ясно на всички. Няма нищо по-добро от добрата воля, а именно да предоставиш възможността на всеки един гражданин да каже това, което мисли публично и да вземе отношение по работата на местната власт, както и да внася материали. Между другото, това бе едно от най-добрите предложения, които хората направиха, а именно да си внасят предложения и те да бъдат разглеждани по реда на постъпване в деловодството, за да няма допълнителен хаос. Гражданите присъстват и на всички временни и постоянни комисии към Общинския съвет. Решенията и протоколите вече се качват и на сайта на Община Варна. С тях можете да се запознаете и вие. С това се разделяме в анонс за Европейска Варна в понеделник на живо от 18 часа. До тогава, довиждане!